selling, but then on the macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. The killers understand it. Я кажи нещо на хората. Ало! Здрасти! Бан, що да шибан? Аутоклика. Аз съм Павел. А вие ще гледате Майнкрафт в PvP България. Ясно ли ви? Какво да играе? Само да сте мрънкали, че не сте видяли клипове. Ще си изпросите да направя интро за хейтерите. Честно ви казвам. Ай. Така, в момента виждате един тапанар, но ще направя само едно скачане в дупката, защото клипът ще дойде доста малък. Аллах Акбар! Ох! Човек в сървъра лаги на гъс. What the fuck? Явно това ще е клипа, защото тия са пълни хаки. Хай, чао.